Вселената е пълна с изненади, а астрономите, работещи с рентгеновата обсерватория Чандра, наскоро направиха впечатляващо откритие. В съзвездието Риби учените забелязаха бяло джудже, наречено G2938, което буквално поглъща планетите, намиращи се в орбитата му. Силната гравитация на тази мъртва звезда раздробява някогашните гигантски планети, превръщайки ги в нажежени светещи фрагменти от плазма. Но не всички светове изчезват без съпротива, когато става въпрос за поглъщане от тяхната звезда. Астрономи от Калифорнийският университет установили, че докато звездите могат без усилие да погълнат малки планети като Земята, ако планета от тип Супер Юпитер навлезе в звезда, това би предизвикало мощна ударна вълна, способна да доведе до изхвърляне на цялата й атмосфера, съставена от свръхгореща плазма в откритият космос. Процесът е толкова бурен, че дори може да доведе до разкъсване на звездата отвътре навън. Сблъсъкът е толкова интензивен, че когато планета навлезе в звездата, тя се разрушава напълно, изпращайки материя и газ да се разпръснат из междузвездното пространство. След това разпръснатата материя и газ могат да се обединят и да формират напълно нов свят. Но тези изхвърлени планети често са подложени на екстремни условия, докато странстват из космоса сами. Как подобни скитащи планети успяват да променят физическите закони, за да се приспособят към новата си среда в дълбокия мразовит космос? Какви други загадъчни светове се крият в безкрайната Вселена? Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да видим още какви невероятни светове са открили учените до момента. Впрочем, направих това видео с нов микрофон. Споделете в коментарите дали аудиото е по-добро. А сега, нека да започваме. Тези планети, които някога са били изтласкани от своите орбити и сега безцелно бродят из космоса, остават голяма мистерия за учените. Изчисленията показват, че само в нашата галактика Млечен път може да има милиарди такива обекти. Астрофизиците са установили, че планетите, формиращи се в млади звездни системи, където протопланетите се борят за строителен материал, са по-склонни да се превърнат в скитащи светове. В тези динамични системи планетите често се сблъскват или се доближават прекалено близо една до друга, което кара по-масивната да изтласка по-малката в безкрайното пространство. Но дори и по-старите планети не са защитени от подобна съдба. Преминаваща звезда или черна дупка може да наруши крехкия баланс на установена планетарна система, изхвърляйки една или повече планети от техните орбити. Планета, попаднала в изгнание, е обречена на сурова съдба. Щом напусне своята звездна система, повърхността й започва да се охлажда до температурите на дълбокия космос, около минус 270 градуса по Целзий. Ако планетата е имала океани с течна вода, те замръзват в дебели пластове лед. Подобен свят не би имал сезони, нито редуване на ден и нощ. Въпреки това, професор Манасви Лингам от Технологичният институт в Флорида вярва, че животът може все още да процъфтява на скитащите планети. Как е възможно това? Представете си скалиста, странстваща планета, наподобяваща Земята. Тя би могла да отделя топлина от ядрото си в продължение на милиарди години. Тази енергия може да е достатъчно силна, за да разтопи целия лед на повърхността и да формира водни басейни. На Земята
вече сме свидетели на подобни явления. Учените са открили езера и реки с течна вода под ледената покривка на Антарктика, които приютяват микроби, мекотели и дори необичайни видове риби. По същият начин, под замръзналата повърхност на една скитаща планета може да съществуват форми на живот. А ако тази планета притежава плътна водородна атмосфера, условията на самата й повърхност също биха могли да поддържат живот. Ако една междузвездна планета успее да задържи своята атмосфера, тя би действала като щит, предотвратявайки излъчването на топлината от ядрото в откритият космос. Освен това, наличието на голяма луна, която я обикаля, би могло да добави допълнителна енергия. Гравитационното й привличане би разтягало и компресирало планетата, създавайки вътрешно нагряване. Съществуването на такива светове за сега е само хипотеза, но благодарение на новите технологии скоро ще можем да проверим дали те наистина съществуват. С помощта на специализирани апарати за улавяне на извънслънчеви обекти, НАСА се подготвя за тази задача. Тези апарати представляват компактни сонди, използващи радиоизотопно електрическо задвижване. Ако една скитаща планета или друг масивен обект навлезе в Слънчевата система, такава сонда може да се отправи към него, да събере проби и да ги върне обратно на Земята. Космически кораб, оборудван с тази технология, би могъл да достигне междузвезден обект, да го анализира и да се завърне у дома с пробите в рамките на десетилетие. Но скитащите планети далеч не са единственото, което интригуват учените. Разположена в съзвездието Дева на разстояние от 2300 светлинни години, PSR B1257+12B, известна още като Полтъргайст, отдавна предизвиква любопитството на астрономите. Нейното съществуване е особено озадачаващо, тъй като тя обикаля около пулсар, остатък от масивна звезда, която е избухнала в мощна експлозия. Такова събитие обикновено унищожава всички планети, оставяйки почти никакъв шанс за тяхното оцеляване. И все пак, въпреки всичко, Полтъргайст не само е устояла, но е останала почти непокътната. Астрономите са установили, че планетата е изградена от космически отломки. След катастрофалният взрив на свръхнова, множество фрагменти от разрушени небесни тела са били изхвърлени в космоса, а с течение на времето те са се слели, формирайки Полтъргайст. Според учените, тя притежава твърда скалиста повърхност. Магнитното поле на нейната звезда е един от най-интензивните източници на микровълнова радиация, което означава, че Полтъргайст постоянно е изложен на ионизиращо лъчение. При такива екстремни условия, животът, какъвто го познаваме, би бил невъзможен. Или поне така изглежда. Последните проучвания сочат, че плътната и широка атмосфера на Полтъргайст може да я направи потенциално обитаема, като действа като щит срещу вредните рентгенови и гама лъчи. Въпреки това, нивата на радиация на планетата остават значително по-високи от тези на Земята, което би ограничило живота там само до прости организми, неспособни да се развият в по-сложни форми. Например, на Земята съществува изключително устойчива бактерия, наречена Deinococcus radiodurans,
която е доказала способността си да преживява дози радиация 500 пъти по-високи от тези, които биха били фатални за хората. Така че е напълно възможно подобни организми да оцелеят и на Полтъргайст. Огромната екзопланета Бета Пикторис B, разположена на 63 светлини години от Земята, е една от най-необичайните светове, открити досега. Дълго време тя оставаше скрита в плътният слой газ и прах, обгръщащ младата и звезда Бета Пикторис, която е едва на 20 милиона години. През 2022 година астрономите идентифицираха 30 екзокомети в нейната система, които по размер наподобяват кометите в нашата Слънчева система. След години наблюдения през гъстата прахова завеса, учените най-накрая успяха да уловят истинският облик на Бета Пикторис B. В продължение на 4 години те следяха движението й около звездата с помощта на Very Large телескоп, което доведе до заснемането на зашеметяващи изображения. Бета Пикторис B е свръхгигантска планета с радиус 1,65 пъти по-голям и маса около 11 пъти тази на Юпитер. Тя се върти изключително бързо, завършвайки едно пълно завъртане около оста си само за 8,1 часа, дори по-бързо от газовия гигант на нашата система – Юпитер, който се завърта за 10 часа. Но най-голямата загадка около планетата все още остава неразгадана. Бета Пикторис B се намира на 10 астрономически единици от своята звезда, приблизително толкова, колкото е разстоянието между Сатурн и Слънцето. Въпреки това, астрономите са изчислили, че температурата й достига 1451 градуса по Целзий, което изглежда невъзможно на такава дистанция. Една от водещите хипотези е, че екстремната топлина се задържа заради огромната маса на планетата и гъстата й прахова атмосфера. Тази теория обаче все още предстои да бъде потвърдена. В света на гигантските газови планети съществува едно небесно тяло, което засенчва дори Юпитер – AB-Oreiji B, открита през 2022 година в съзвездието Кулар, е 9 пъти по-масивна от най-големия газов гигант в нашата Слънчева система и има радиус, надвишаващ този на Юпитер с 12%. Учените я наричат планетата на слоновете, а най-невероятното е, че тя все още се формира. Тази млада екзопланета се върти около своята звезда AB-Oreiji, която свети 38 пъти по-ярко от нашето Слънце. Но въпреки, че е в процес на формиране, AB-Oreiji B продължава да расте с темпове, които изглежда противоречат на познатите закони на физиката. Намира се в крайните покрайнини на своята звездна система, два пъти по-далеч, отколкото Плутон е от Слънцето, и почти 100 пъти разстоянието между Земята и Слънцето. В резултат на това, една година на тази планета се равнява на 587,7 земни години. Според стандартните модели на планетообразуване, на това разстояние не би трябвало да има достатъчно материал за формирането на такъв гигант. Обикновено планетите растат, като гравитацията привлича газ и прах към ядрото на протопланетата. Но в покрайнините на звездните системи материалите са оскъдни, което предполага, че планетата се е образувала по различен начин. Една възможна теория е, че някои планети не се изграждат по традиционния модел, а възникват, когато
протопланетарният диск около млада звезда се разпадне на по-малки фрагменти под въздействието на гравитацията. Един от тези фрагменти може да е послужил за основа на AB-O-RAGB. Тази планета продължава да расте, поглъщайки газа, който все още е изобилен в младата звездна система. Със своята огромна маса, тази планета вече се доближава до прага, отвъд който би могла да бъде класифицирана като кафяво джудже. Преходен обект между планета и звезда. Това е един от най-мистериозните светове, открити досега, който може да промени разбирането ни за начина, по който се раждат гигантските планети. Но нека да разгледаме друга система, където има забележима диспропорция в размерите на планетата. GJ-3512b е само на 30 светлини години от Земята. Това е газов гигант от съзвездието Голяма мечка и е наполовина по-малък от Юпитер. Той орбитира около червено джудже, което е почти 5 пъти по-малко от Слънцето и 50 пъти по-слабо. Масата на червеното джудже GJ-3512 е не повече от 270 пъти масата на планетата, докато Слънцето е около 1050 пъти по-масивно от Юпитер. Откриването на газов гигант като GJ-3512b, въртящ се около малка звезда, предизвиква конвенционалните вярвания за формирането на планетите. По-рано се смяташе, че само планети с размерите на Земята или по-масивни суперземи могат да съществуват в такива системи и че газовите гиганти не могат да се образуват около малки звезди, поради липсата на газ и прах в техните дискове. Това предположение обаче може да се дължи на трудността при откриването на такива планети в слабата светлина на техните родителски звезди. Смята се, че тези гиганти се образуват от отломки в звездни дискове, но недостигът на материал в диска на малка звезда прави присъствието на газов гигант като този още по-изненадващо. Учените се надяват да разгадаят мистериите на тези светове предимно с помощта на космическия телескоп Джеймс Уеб и Европейската космическа мисия Ариел, която ще стартира през 2029 година с фокус върху изучаването на екзопланети. Надявам се, че сте се насладили на това пътуване през някой от най-очарователните планети в нашата Вселена. Споделете, коя от планетите ви направи най-силно впечатление. Може би все още не сте забелязали, но каналът вече има бутон «Благодаря», чрез който може да ме подкрепите в това, което правя, особено ако видеото ви е харесало. Появата на този бутон е знак, че каналът расте нагоре и това е изцяло благодарение на вас, за което искрено ви благодаря. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и го споделете с приятели, така помагате на канала ми да се разраства и да достига до повече хора. Също така, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео, а междувременно може да гледате някои от предишните видеа пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път!